Стига ми просто и здравей, но ти благодаря. Уолт Дисни представя Ето къде са! I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. Ще направим конкурс каква да е новата опашка на Йори. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of? една съвсем нова история. Отново Голямата гора. Обиля! В киносалоните. Ще взема назаем мъничко мед, колкото да близна. Една капчица. Какво ще кажеш? Глупаво, мое мече. И това беше само началото. Мечо Пух. Очаквайте в кината.